Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е Ви липсва място у дома? Ето го решението, което се разгъва за секунди. Изцяло метален е. На 5 рафта е. Има колелца. Колелцата си имат спирачки. Може да бъде стопиран. Издръжлив е. Висок е 163 см. Широк е 71,5 см. Дълбочината му е 36,5 см. И е на промоция от 125 лева. Праща ми по екон с опция тест и преглед. Не заема място и е